Тъмно-лилавото грозде е богато на антиоксиданти, които укрепват сърдечно-съдовата система, като същевременно понижават кръвното налягане и нивата на ЛДЛ холестерола. Съдържащите се полифеноли оказват антиоксидантна защита и имат потенциални противоракови свойства. Помагат за регулиране на кръвната захар. Оказват положителен ефект върху здравето на ретината и може да допринесат за поддържане здравето на очите и подобряване на зрението. Консумацията на лилаво грозде може да подсили мозъчната дейност, като същевременно укрепва костната система и има антимикробни и противовъзпалителни свойства. Гроздето е източник на фибри, които подпомагат доброто храносмилане и регулират метаболизма. Действа благоприятно на състоянието на кожата и косата. Може да подобри съня и да подсили имунната система. Семената на гроздето също имат изключително полезни свойства. Те са важен източник на микро- и макроелементи. В тях се съдържат до 20% масни киселини. Целият наличен витаминно-минерален комплекс е полезен за поддържане на здравето.